И здравейте, потребители! Аз съм Алемен и ще си строя този свят. Обяснявам защо. Значи, на втория епизод бях още на първия, след това снимах как се строя къщата на втория епизод. Обаче стана проблем с фрапса и този епизод не ми го е запаметил някъде си. Но сигурен съм, че съм снимал. И след това почнах третия епизод, така де втори, защото втория не се е запаметил. И там почнах да справям мината и почнах да копая надолу. Обаче паднах в равин и в равина имаше лава, не успях да направя гейм мод, защото трябваше да вляза в менюто да натисна локална мрежа да отворя и да си сложа командите. И не успях да го направя, умрях и си изгубих всички неща, затова сега започвам ново оцеляване и онази поредица няма да я продължа. Създавам нов свят, който ще се казва... Графмен. Графмен. Оцеляване, това е.